Господин Дерменджиев не отдават изнервеността в матч. Имаше много спорни положения. Напротив, аз мисля, че ние добре водихме матча. Имаше моменти, в които ние прибързахме, това бих казал, но такава изнервеност в футболистите на Лудогорец аз не съм видял. Един матч, който така носи заряд заради това, че се играе на един добър стадион. Феновете си подкрепят отбора и реагират на ситуации. Сега дали са прави или не, вече е отдел. Беше изключително важно да вземете този матч, твърдите позициите си за шампионска титла. Точно така, аз го казах вече, матча беше и с заряд за нас, за да може да ги вземем тези три точки и да бъдем спокойни.